Здравейте! Днес ще работим върху урок за усвояване на нови знания за бъдеще време в миналото. Аз съм доцент Илияна Гаравалова от Института за български език професор Любомир Андрейчин към Българска академия на науките, където този урок е разработен от екип от учени в рамките на инициативата Написаното остава, пиши правилно. Преди да започнем с работата, искам да ви припомня да си приготвите тетрадка и химикал, за да можете да запишете най-важното от този урок. Готови ли сте? Нека да започваме тогава. Погледнете картинките на слайда. Прави ли ви впечатление нещо по-различно от предишните уроци? Правилно! На времевата ос сме отбелязали не един, а три ориентационни момента. За да ги различаваме по-лесно, сме ги наименували с дните от седмицата. Петък и понеделник, както знаете, са работни дни и съответно Гого и Майя ходят на училище и по традиция се прибират заедно след това към къщи и разговарят. Съботата е част от уикенда между двата работни дни, и е време за забавление. И така, обърнете внимание на първата картинка. Петък е. Затова петъка е сегашния момент. Гого и Майя се прибират, разговарят и Гого споделя със своята приятелка, че на следващия ден с приятелите ще пускат хвърчила в парка. Тъй като е петък, сегашният момент, събота прямо него е предстоящ момент. Затова в своето изказване Гого използва бъдеще време. Утре с приятелите ми от квартала ще пускаме хвърчила в парк. Съботата отминава. В понеделник Гого и Майя отново се прибират от училище заедно и разговарят. Майя пита Гого: не те видях в парка в събота. Нали щяхте да пускате хвърчила? Тъй като е понеделник, сегашният момент вече е понеделника. Спрямо него, петък е минал момент, спрямо който съботата е била предстоящ момент. Разбрахте, нали? Никак не е сложно. Във въпроса на Майя, нали щяхте да пускате хвърчила, глаголната форма щяхте да пускате е в бъдеще време в миналото. С формите за това време показваме, че действието, състоянието или процесът са предстоящи по отношение на определен минал момент. Например, 2 години след запознанството им тя щеше да се утвърди като певица. Миналият момент е запознанството между двамата. Спрямо него, утвърждаването на жената като певица е бъдещ момент. Ето защо и в този случай използваме бъдеще време в миналото. Вчера в 5 часа той щеше да има урок по английски, но учителката го отложи. Миналия момент е вчера. Спрямо него, той в бъдещето ще има урок по английски. Затова отново времето, което се използва тук, е бъдеще време в миналото. Същата е ситуацията и в изречението «Тя изпусна автобуса и щеше да закъснее за работа, ако не беше взела такси». Бъдеще време в миналото се използва при отговор на въпросите «Какво щях да правя? Какво щеше да се случи?». А сега нека да запишем в тетрадките начините, по които се образуват формите за бъдеще време в миналото. Записахте, надявам се, вече заглавие «Бъдеще време в миналото». Точка първа – образуване на формите. Под точка А – положителни форми. Положителните форми на бъдеще време в миналото се образуват от минало несвършено време на спомагателния глагол «ща» плюс частицата «да» плюс формата за сегашно време на спрягаемия глагол. Например, «щях да чета», щях да пиша, щях да уча.
За да бъде всичко още по-ясно, тук ви показваме цялостното спряжение на глагола пиша в бъдеще време в миналото. Както виждате, в червено са отцветени формите за минало несвършено време на спомагателния глагол ща, а с зелено формата за сегашно време на спрягаемия глагол. Двете форми се свързват с помощта на частицата да. И така, в първо лице, единствено число, формата за бъдеще време в миналото на глагола пише е аз щях да пиша. Във второ лице, единствено число, съответно ти щеше да пишеш. В трето лице, единствено число, той, тя или то щеше да пише. В първо лице, множествено число, ние щяхме да пишем. Във второ лице, множествено число, вие щяхте да пишете. И в трето лице, множествено число, те щяха да пишат. На тази таблица виждате начина за образуване на формите за бъдеще време в миналото на спомагателните глаголи. Както виждате, и тук моделът е същия. Формата за минало несвършено време на спомагателния глагол ща, частицата да и формата за сегашно време на спрягаемия спомагателен глагол. Първо лице, единствено число, аз щях да съм или аз щях да бъда. Във второ лице, единствено число, ти щеше да си или ти щеше да бъдеш. В трето лице, единствено число, той, тя, то щеше да е или щеше да бъде. В първо лице, множествено число, ние щяхме да сме или щяхме да бъдем. Във второ лице, множествено число, вие щяхте да сте или щяхте да бъдете. И в трето лице, множествено число, те щяха да са или щяха да бъдат. Запомнете добре! Формите на спомагателния глагол ща в минало несвършено време и формите на спрягаемия глагол в сегашно време се съгласуват по лице и число с подлога на изречението. Например, аз щях да отида на кино. Подлогът аз е в първо лице единствено число и това е с граматическите характеристики и на глагола в бъдеще време в миналото щях да отида. Във втория случай нещата малко се осложняват. Силвия щеше да купи торта за рождения ден. Силвия е съществително име и няма лице. Затова трябва да го заменим с лично местоимение. Тя щеше да купи торта за рождения ден. Както виждате, личното местоимение е в трето лице единствено число и глаголът съответно е в трето лице единствено число. В сряда Мартин и Майя, т.е. те, щяха да събират листа в двора. Затова глаголът е в трето лице множествено число. Всички, разбирайте, ние щяхме да сме заедно. И глаголът е в първо лице множествено число. Разбрахте ли? А сега, нека да упражним вече наученото, за да затвърдим знанията. Това е нашата първа задача. В колонката, която е болдирана, са подлозите на изреченията, които са във втората колонка. Моля, свържете подлога с правилното изречение. Да подскажа ли малко? Разбира се, задачата става страшно лесна, ако си спомнете, че глаголът в изречението се съгласува по лице и число с подлога. Успех в задачата!
Това беше лесно, нали? Хайде сега да проверим как сте се справили. По този начин ли изглеждат нещата при вас? Не се и съмнявам. Иван щеше да играе в футбол. Глаголът «щеше да играе» е в бъдеще време в миналото трето лице единствено число. Децата щяха да ядат сладолет. Щяха да ядат трето лице множествено бъдеще време в миналото. Аз и Петър щяхме да четем книгата. Ние щяхме да четем книгата. Първо лице множествено число бъдеще време в миналото. Аз щях да скачам на въже. Бъдеще време в миналото, първо лице, единствено число. И ти щеше да искаш ново колело. Второ лице, единствено число, отново бъдеще време в миналото. На този слайд виждате вече попълнени и граматичните характеристики на глагола, за да ги сверите още веднъж и да проверите как сте се справили. Всичко наред ли е? Не се съмнявам. Браво, справяте се отлично! Вече научихме как се образуват положителните форми за бъдеще време в миналото. А сега нека да продължим нататък. Запишете в тетрадките по точка Б отрицателни форми за бъдеще време в миналото. Отрицателните форми за бъдеще време в миналото се образуват с отминало несвършено време на глагола няма, т.е. от нямаше, плюс да, плюс формата за сегашно време на спрегаемия глагол. Например, той нямаше да напише есето в срок, защото непрекъснато слушаше музика. Внимание! Има още един вид отрицателни форми за бъдеще време в миналото, те обаче почти не се употребяват в книжовния език. Причината за това е, че не са неутрални, както с формата нямаше, а при тях се промъква един лек нюанс за това, че вършителят на действието всъщност не иска да го извърши. Например, той не щеше да отговори, освен по принуда. Видяхте ли как се образуват тези форми? Точно така. Те се образуват от отрицателната частица НЕ, плюс минало несвършено време на глагола ЩА, плюс частицата ДА, плюс сегашно време на спрегаемия глагол. Нищо, че не се употребяват толкова често. Добре е да ги знаем, нали? И така. Ето и отрицателното спрежение в бъдеще време в миналото на глагола ПИША. Първо лице единствено число аз нямаше да пиша. Второ лице единствено число ти нямаше да пишеш. Трето лице единствено число той, тя, то нямаше да пише. Първо лице множествено число ние нямаше да пишем. Второ лице множествено число вие нямаше да пишете. И трето лице множествено число те нямаше да пишат. Нещо да ви прави впечатление? Точно така. Формата на глагола няма за минало несвършено време е една във всички лица и в двете числа. Запомнете го добре. А това са отрицателните форми за бъдеще време в миналото на спомагателните глаголи. Първо лице единствено число аз нямаше да съм или нямаше да бъда. Второ лице единствено число ти нямаше да си или нямаше да бъдеш. Трето лице единствено число той, тя или то нямаше да е или нямаше да бъде. Първо лице множествено число ние нямаше да сме или нямаше да бъдем. Второ лице множествено число вие нямаше да сте или нямаше да бъдете. И трето лице множествено число – те нямаше да са или нямаше да бъдат. Обърнете отново внимание на глагола няма.
Освен положителни и отрицателни форми, бъдеще време в миналото има и въпросителни форми. Запишете в тетрадките под точка В въпросителни форми на бъдеще време в миналото. Въпросителните форми на бъдеще време в миналото се образуват, като въпросителната частица ли се вмъква между формата на спомагателния глагол ща и частицата да. Например, щях ли да отида? Щеше ли да го видиш? Щяхте ли да пристигнете на време? Продължаваме с формите за бъдеще време в миналото. Моля, запишете в тетрадките по точка Г отрицателни въпросителни форми. Отрицателните въпросителни форми за бъдеще време в миналото се образуват, като въпросителната частица ли се вмъква между нямаше и частицата да. Например, нямаше ли да заминеш? Нямаше ли да организираме партито? Нямаше ли да гледате филм? А сега отново е време за упражнение. Редактирайте изреченията, като използвате формите за бъдеще време в миналото на болдираните глаголи, които са поставени в скоби. Успех! Готови ли сте? Нека да видим как следва да се реши тази задача. Изреченията, които трябваше да получите, са следните. Алекс щеше да изпрати писмо до баба си, но в пощата се оказа, че е забравил адреса. Гостите подраниха и щяха да изядат тортата преди идването на рожденника. Ние с теб нямаше ли да стигнем по-бързо с автобуса? Стойчо щеше ли да запомни завинаги ритуала, на който стана свидетел в Непал? Миро, ако не беше дошъл, щеше ли да срещнеш толкова интересни хора? Така ли се справихте? Браво! Внимание! Сложни изречения, представящи поредица от действия, състояния или процеси, спомагателният глагол ща може да се употреби само в първото просто изречение, а в следващите да се изпусне, ако подлогът на простите изречения е един и същ. Например, вместо да повтаряме «тя щеше да влезе», «тя щеше да ги погледне» и «щеше да се усмихне», тъй като подлогът и в трите изречения е един и същ «тя», можем да кажем просто «тя щеше да влезе», «да ги погледне» и «да се усмихне». По същия начин, вместо да повтаряме «едва по-късно щеше да седне и щеше да ги опише в книгите си», можем да съкратим изречението и да го представим във вида «едва по-късно щеше да седне и да ги опише в книгите си».
А сега, нека да обърнем внимание и на няколко словоредни особености при употребата на бъдеще време в миналото. В бъдеще време в миналото кратките форми на личните и възвратно личните местоимения стоят винаги между да и спрягаемия глагол. В случай, че се срещат съвместно, дателните предхождат винителните местоимения. Например, щях да му дам книгата. В това изречение имаме дателно местоимение. Щях да я дам на Иван. В това изречение имаме винително лично местоимение. Щях да му я дам. В последното изречение имаме и дателна и винителна местоименна форма. Затова дателната стои преди винителната форма. Правилото важи и за частиците се и си, когато представляват част от глагола, както в случаите обадя се, трудя се, представя си, внушавам си. В този случай частиците се и си също стоят след частицата да и преди спрегнатата форма на глагола. Например, щях да си представя картината, щях да се обадя на Иван. Ако в изречението присъства и местоименна форма, дателната местоименна форма застава непосредствено сред частицата «да» и се следва от частицата «се» или «си». Например, «щях да му се обадя». Когато обаче имаме винителна форма в изречението, словореда е следния – частицата «да», частицата «се» или «си», винителната местоименна форма и спрягаемата форма на глагола. Например, щях да си я представя. Внимание! Кратките форми на притежателните местоимения и на възвратно притежателното местоимение също могат да стоят между «да» и спрягаемия глагол. Например, щеше да си напише домашното, нямаше да ми отгатнат паролата. Случаите обаче, когато да се обозначи притежанието е по-важно за говорещия, словореда се променя. Например, щеше да напише домашното си. Говорещият иска да подчертая, че домашното е негово. Затова местоименната форма отива непосредствено след думата домашно. Същия е случая и в изречението нямаше да отгатнат паролата ми. Продължаваме със словореда. Освен частицата ли, между формата на глагола ща и частицата да в положителните форми, както и между нямаше и да в отрицателните форми, могат да се вмъкват някои думи, словосъчетания и дори подчинени изречения. Например, вече бях голямо момче, щях много скоро да тръгна на училище. Стига да имаше време, щеше с удоволствие да почете. По това време на годината щяхме, ако е топло, да се къпем по цял ден в морето. Или нямаше никога да забравиш тази лятна ваканция. Нямаше на никого да кажат за съкровището. Нямаше даже и да е топло да се къпем в морето, ако не ни разрешаваха. Внимание! Въпросителната частица ли може да се постави и в края на изречението. Например, щях да отида ли? Щеше да го видиш ли? Нямаше да я вземеш ли? Нямаше да му я дам ли? Тези форми се употребяват в ехо въпроси, когато или не сме чули ясно въпроса, или ни трябва време да помислим. Подобни въпроси могат да се употребяват и като риторични. Например, щеше да отидеш на плаж. Щях да отида на плаж ли? Да, ако бях тръгнал. А сега малко информация за по-напредналите. Как се извършва при изказване на бъдеще време в миналото? Приказните форми за бъдеще време в миналото означават действия, състояния или процеси, които са предстоящи по отношение на определен минал момент и на които говорещият не е свидетел, а разказва за тях по думите на друго лице.
Моля, обърнете отново внимание на нашата времева линия с три ориентационни момента в събота, неделя и понеделник. В събота Жоро и неговите приятели са имали намерение да пускат хвърчела, но е завалял дъжд и това не е станало. В неделя Жоро разказва на Майя: вчера щяхме да пускаме хвърчела, но заваля дъжд. Жоро разказва за бъдещо по отношение на минал момент събитие и за това той използва бъдеще време в миналото. Щяхме да пускаме. В понеделник Гого и Майя се връщат от училище и докато разговарят, Майя разказва на Гого за това, което се е случило с Жоро. Тя казва: в неделя Жоро каза, че ще ли да пускат хвърчела в събота. Майя не е присъствала на събитието. Тя разказва за него по думите на Жоро и за това използва преизказна форма. Отново да внимават по-напредналите. Как се образуват формите за преизказване на бъдеще време в миналото? Първо, разбира се, ще разгледаме положителните форми. Положителните форми се образуват от минало несвършено деятелно причастие на спомагателния глагол «ща», които в единствено число са «щял», «щяла», «щяло», а за множествено число «щели». Сегашно време на спомагателния глагол «съм» в първо и второ лице единствено и множествено число, частицата «да» и сегашно време на спрягаемия глагол. Например, «щял съм да пиша», «щял си да пишеш», «щял, щяла, щяло да пише», «ще ли сме да пишем», «ще ли сте да пишете», «ще ли да пишат». Помните, че в трето лице единствено число формата на спомагателния глагол «съм» задължително отпада, нали? А сега, как се образуват отрицателните приисказни форми за бъдеще време в миналото? Те се образуват от минало несвършено деятелно причастие на глагола «няма» – «нямало». Помните, че причастията са неизменяеми форми, нали? Към него се добавя сегашно време на спомагателния глагол «съм» в първо и второ лице единствено число. За разлика от положителните приисказни форми, глагола «съм» в този случай може да се изпусне и в първо и второ лице единствено и множествено число. Следва частицата «да» и сегашно време на спрягаемия глагол. Например, нямало съм да пиша, нямало си да пишеш, нямало да пише, нямало сме да пишем, нямало сте да пишете, нямало да пишат. Формите на спомагателния глагол «съм» са поставени в скоби, защото, както вече казахме, те може да присъстват, но може и да се изпуснат. Внимание! В трето лице единствено и множествено число спомагателния глагол «съм» задължително отпада. Трябва да помним, че приисказните форми за бъдеще време и бъдеще време в миналото съвпадат. Контекстът е този, който показва дали е употребена приисказна форма за бъдеще време или приисказна форма за бъдеще време в миналото. На този слайд сме се опитали да покажем как контекстът е този, който ни подсказва дали става дума за преизказване на бъдеще време или на бъдеще време в миналото. Не се плашете от сложните чертежи. Ще видите, че всъщност нещата са съвсем прости. Погледнете горната част на слайда. Става дума за петък. В 5 часа Майя среща Жоро и го кани на кино в събота. Жоро отговаря: идваме се на кино утре, но с Иван ще пускаме хвърчела. Пускането на хвърчела следва да се извърши в събота, т.е. то е предстоящо спрямо петък. Затова Жоро използва бъдеще време. Малко по-късно, същия ден, в 7 часа, Майя среща Гого. Тя му разказва за случката. Поканих Жоро на кино с нас утре,
но с Иван ще ли да пускат хвърчила? Пускането на хвърчила все още е предстоящо спрямо момента на говорене. Затова е ясно, че преизказната форма, която употребява Майя, всъщност е за преизказване на бъдеще време. А сега погледнете долната част на слайда. В събота Жоро и Иван са имали намерение да пускат хвърчила, но е завалял дъжд и това не се е случило. В неделя Жоро разказва на Майя. В събота щяхме да пускаме хвърчила, но заваля. Той разказва за предстоящо събитие спрямо минал момент и за това употребява бъдеще време в миналото. В понеделник, на връщане от училище, Майя разказва на Гого. Жоро каза, че в събота ще ли да пускат хвърчила, но заваляло. Ясно е, че тази преизказна форма всъщност е за преизказване на бъдеще време в миналото, нали? Нищо сложно. По-големите от вас изучават категорията залог в български език. Залогът изразява отношението на глаголното лице към глаголното действие. Различаваме деятелен залог, когато глаголното лице върши глаголното действие. Например, учениците щяха да напишат заявление. Тези, които ще извършат задачата, ще напишат заявлението, са учениците. Тоест, подлога е и вършител на действието. При страдателния залог глаголното лице търпи глаголното действие. Заявлението щеше да бъде написано от учениците. Тези, които вършат действието, учениците, в случая не са подлог в изречението, а негово допълнение. Подлогът, заявлението, е това, което търпи действието на писване. Затова казваме, че изречението е страдателен залог. Формите за страдателен залог в бъдеще време в миналото се означават действия, предстоящи по отношение на определен минал момент, при които вършителят не съвпада с глаголното лице. Например, и за тях щяха да се пишат песни, щяха да бъдат разказвани и легенди. А сега нека да обърнем по-специално внимание на начинът, по който се образуват положителните форми за бъдеще време в миналото в страдателен залог. Тези форми могат да бъдат образувани по два начина. В първия случай те се образуват от минало несвършено време на спомагателния глагол «ща» плюс частицата «да» плюс частицата «се» плюс сегашно време на спрягаемия глагол. Например, празненствата щяха да се излъчват по телевизията. Вторият начин е малко по-сложен. Става дума за минало несвършено време на спомагателния глагол «ща» плюс частицата «да» плюс сегашно време на глаголите «съм» или «бъда», като в случая формите с «бъда» придобиват по-голяма частота от формите с «съм». Прави ли ви впечатление нещо? Точно така. До тук, всъщност, това е формата за бъдеще време в миналото на съм или бъда. Към нея обаче трябва да се добави минало страдателно причастие на спрягаемия глагол, за да се получи положителна форма за страдателен залог. Например, празненствата щяха да бъдат излъчени или щяха да са излъчени по телевизията. Внимание! Страдателното причастие се съгласува по род и число с подлога. Логично, в нашия урок следва да се спрем и на отрицателните форми за бъдеще време в миналото в страдателен залог. Те отново се образуват по два начина. При първият, това става чрез формата нямаше, плюс да, плюс частицата се, плюс сегашно време на спрягаемия глагол. Например, празненствата нямаше да се излъчват по телевизията. Втората форма отново е по-сложна. Тя включва минало несвършено време на няма, плюс да,
плюс сегашно време на съм или бъда. Формите с бъда отново придобиват по-голяма частота от формите с съм. И да, точно така, до тук това отново е форма за бъдеще време в миналото на съм или бъда, само че отрицателната такава форма. Към нея трябва да се добави минало страдателно причастие на спрягаемия глагол, за да се получи форма в страдателен залог. Например, празненствата нямаше да бъдат излъчени или нямаше да са излъчени по телевизията. И отново обърнете внимание на това, че страдателното причастие се съгласува по род и число с подлога. А сега нека да разкрием още малко от тънкостите за образуване на страдателен залог пред вас. Погледнете изречението, отбелязано със звездичка. Момчетата щяха да обсъждат това интересно преживяване в междучасието. Момчетата са вършители на действието обсъждане и затова това изречение е в деятелен залог. Следващите две, отбелязани с кръгчета, обаче са в страдателен залог. Това интересно преживяване щеше да се обсъжда от момчетата в междучасието. И това интересно преживяване щеше да бъде обсъждано от момчетата в междучасието. Какво ви направи впечатление? Точно така. Прякото допълнение на изречението в деятелен залог заема подложната позиция в страдателен залог. Продължаваме да разглеждаме същия случай. Вече казахме, че допълнението от изречението в деятелен залог се превръща в подлог в страдателен залог. Но какво се случва с подлога в такъв случай? Както показват първите две изречения, подлогът от изречението в деятелен залог заема позицията на непряко допълнение в страдателен залог. Например, това интересно преживяване щеше да се обсъжда или щеше да бъде обсъждано от кого? От момчетата в междучасието. Всъщност, в случая е важно дали говорещият иска да уточни кой е вършителя на действието. Той може да избере да не уточнява тази информация, или защото не иска да се знае вършителят, или защото той самия не знае кой е вършител на действието. В такъв случай, подлогът от изречението в деятелен залог просто се пропуска при образуване на страдателен залог. Например, това интересно преживяване щеше да се обсъжда или щеше да бъде обсъждано в междучасието. Така стигаме до следващият важен момент в нашия урок за бъдеще време в миналото. Употребата на това глаголно време. Моля, запишете в тетрадките точка 2 употреба на бъдеще време в миналото. И така, както вече казахме, с формите за бъдеще време в миналото показваме, че действието, състоянието или процесът са предстоящи по отношение на определен минал момент. Това е основната употреба на бъдеще време в миналото. Например, след тази паметна среща всичко щеше да се случи според плана й. Миналият ориентационен момент е срещата, която говорещия определя като паметна. А предстоящите спрямо този минал момент събития са всички тези неща, които ще се случат по-късно според плана на дамата. Следващото изречение гласи: когато бащата си дойдеше, децата отдавна щяха да спят дълбоко. Миналия момент е прибирането на бащата вкъщи, а с глагола щяха да спят се оказва състояние, което предстои спрямо този минал момент. Разглеждания случай на употреба на бъдеще време в миналото най-често служи за представяне на действия, състояния или процеси, които са се осъществили. Например, в онази паметна вечер тя дълго щеше да обикаля улиците, преди да се реши да се прибере. Всъщност, дамата действително дълго е обикаляла улиците преди прибирането.
Въпреки по-късното начало, тя щеше да навакса пропуснатото и да стане отличничка. Ясно е, че дамата е отличничка, следователно тя действително е наваксала пропуснатото. Разглежданата употреба на бъдеще време в миналото служи и за представяне на действия, състояния или процеси, които е възможно да се осъществят. Например, беше тренирал толкова, че сигурно щеше да постави нов рекорд. Тоест, поставянето на новия рекорд е възможно. Нали щяхме да ходим на театър до вечера? Остава ли оговорката? Всъщност, едната от възможностите за прекарване на вечерта е ходенето на театър. Често тази употреба на бъдеще време в миналото се използва и за изречения, към които има подчинено изречение за условие. Например, ако се наложеше, щеше лесно да се измъкне през задния вход. Разглежданата употреба на бъдеще време в миналото може да служи за представяне и на действия, състояния или процеси, които не са се осъществили или е невъзможно да се осъществят. Например, тя се подхлъзна и щеше да падне, но едно симпатично момче я хвана. Щом момчето е хванало дамата, ясно е, че тя не е паднала. Тази употреба често се използва в изречения, към които има подчинено изречение за условие. Например, ако не ме беше докарал, щях да изпусна автобуса, а сега даже имам време да си купя книга. Бъдеще време в миналото се използва вместо бъдеще време най-често във въпросителни изречения, когато говорещият пита за нещо предстоящо, което иска да си припомни. Например, спомняш ли си на какво щяха да ни изпитват днес? Утре ли щяха да пристигнат приятелите ти? До вечера май щях да те водя на сладкарница, ако си спомням добре. Бъдеще време в миналото може да се използва и за изразяване на учтивост. Например, здравейте, госпожо Иванова! Добре, че сте тук. Щях да помоля да ми изпратите документите по електронната поща, ако не възразявате. Ясно е, че в случая говорещият моли именно за това, да му бъдат изпратени документите по електронната поща. Формата за бъдеще време в миналото изразява неговата учтивост към госпожа Иванова. А сега отново е време за упражнение. Какво действие, състояние или процес изразява употребата на бъдеще време в миналото в изречението? В онзи незабравим ден той щеше да разучава схемата с часове, преди да се реши да сглоби робота, и въпреки закъснелия старт, тя щеше да навакса с времето и да стане първа. Помислете добре, имате време. Готови ли сте? Нека тогава да проверим как се справихте. А ето и верният отговор. Действията, означени с глаголните форми «щеше да разучава» и «щеше да навакса», както и «щеше да стане», означават действие, осъществило се след определен минал момент. И вие така определихте нещата, нали? Браво! Вече знаете всичко за бъдеще време в миналото. Благодаря, че работихме заедно. До нови срещи!